И така, коста хора, аз съм Древеста и това е Minecraft ревю на един годин сервер Sky Army. Това е за всички версии над 1.7 и включително и 1.8 за 1.7.2, 1.7.4, 1.7.5, 1.7.9, 1.8.10, 1.8, 1.8.1, 1.8.2, 1.8.3. Това са версиите за този сервер, с които може да влезете. Така също, втора новина, трябва да се извиня, че не съм качвал много клипове от бая време. И така, да направим сега ревюто на този готин сервер, който е наистина много известен. Аз тук се развивам с един мой приятел Ras333, който има ранг Sky King. И така, като вече съм готов, ще пусна клипа. Много се извинявам, че не съм качвал клипове. Бъбъ. Вече сме в сервера. Ето го. Тук има готино спаунче. Така. Ето го. Има хубаво спаунче. Ето. Хубаво спаунче има. Така. Ще махаме стричичка. Сега ще отидем в хома. Живее с един Ras333. Така. Започваме се след 5 секунди. Така, ето ни в хома. Така, ето го хома. Само да слезем долу. Тук Ras333 се занимава да прави писих или пошенки. Така ще направите да ме чувате. Така, да направим така. Така, това е хома. Ras333. Това е някакъв TNT. Така, някаква овца глава. Тук Раз е наслагал някакви protection четвърки с шарпни спитички. Тук е наслагал някакви пошенки. Тук е пошенки. Но го прави по regeneration. Има и всеки ден има евенти, като събота и неделя са евенти. Също така, пишем в описанието и да покажем. Ще покажа един интересен warp. Май пише ранг, warp ранг. На Snake има 2 снейка и така. Sky King се печели като се печелят фри дъпа от евентите. Тоест този ранг се печели като трупате дъпа от Snake и от мисля, че от Jump. Така хора, пише има в описанието. Ето пак готин спаун. Ето, какъв е готин спауна. Много има кефи. Така. И сега отново ще се върна след малко. Бъбъ. Той се казва The Official 32X Endus PvP Pack. То е Vatix and Stative Play Faithful 32 по 32 пак. Но е готин пака. Пише го има в описанието. Дано да ви хареса клипа за Minecraft ревюто. И айде!